ломовете, планина до дръвнината. Проведи Скороякско плато, земята на дредните градове, източните Родопи, царството на лешоядите. Какво ги свързва? Белият баща, египетския лешояд. Това са последните места в България, където тази световно застрашена птица все още обитава. От близо 500 двойки в началото на 20 век, в началото на 21 век остават само 57, а днес у нас са не повече от 26 двойки. В долината на ломовете сега гнезди само една двойка египетски лешояди, докато само преди 25 години са били 5. Известно е, че сред основните причини за намаляването на вида са смъртността поради отравяне, токови удари, бракониерство, намаляване на хранителната база и други. Най-често лешоядите са косвена жертва на незаконното залагане на отровни примамки срещу хищници, нападащи домашните животни. Друга значима причина за отравяне са лошите практики, свързани с употребата на пестициди в земеделието или опасни за лешоядите ветеринаро-медицински препарати. Една от задачите на проекта «Нова надежда за египетския лешояд» е да разберем как земеделските и животновъдните практики влияят на птиците в районите, където те все още се срещат. Защитена зона ломовете обединява скалистите речни долини на бели, черни, свалинишки лом, които се вливат в реката Русенски лом. Те са врязани в Дунавската равнина и са притиснати от интензивно обработвани и третирани с химикали земеделски земи. В обработваемите земи почти не могат да се видят птици или други животни. А птичи песни могат да се чуват само долу, в долините на реките. Тук на огромни площи се отглеждат основно зърнени култури – пшеница, царевица, слънчоглед и рапица. Ежегодно в нивите се внасят до 800 кг на хектар торове, а също и химически препарати, без които според фермерите не може да има реколта. Тук установихме най-интензивното земеделие в сравнение с трите района на египетския лешояд, но също и редица лоши практики, като употреба на нелицензирани препарати, разпиляване на третирани с отрова семена, препарати за растителна защита и опаковки такива препарати. Вследствие на тези практики съществува повишен риск лешоядите да загинат, ако са се хранили с трупове на отровани с препарати животни. Пасищата по поречието на ломовете са ограничени и продължават постепенно да бъдат разоравани. През последните 25 години броят на пашуващите домашни животни рязко е намалял. Началото на 90-те години, по данни на фермерите в района, са отглеждани над 16 000 глави добитък. Към 2017 година официално са регистрирани общо 4593 домашни животни, крави, овце, кози, коне. Това е другата вероятна причина, поради която лешоядите изчезват от тук. Защото малкият брой животни и въведените санитарно-хигиенни норми ограничават силно възможностите им да си намират храна. Липсата на храна кара лешоядите да търсят останки от животни по сметищата в района. Макар и закрити, част от тях продължават да се ползват незаконно. Интензивно земеделие, разораване на пасища и множество незаконни сметища открихме в района на Провадийско-Рояхското плато. Все още, по многобройните стада, овце и крави в района, както и в Камчийската планина, подпомагат оцеляването на други 4 двойки египетски лешояди. Тук и в източните Родопи все още могат да се видят недостатъчно обезопасени складове за стари пестициди, които са силни отрови. Те представляват риск не само за лешоядите, но и за всички животни и за хората. Източните Родопи, макар и с най-добре запазено екстензивно земеделие и свободно пашуващи животни, също се променят през последните години в посока интензификация и увеличаване на ползваните препарати за растителна защита. Известно е, че някои противовъзпалителни лекарства съдържат опасни за лешоядите вещества.
ако животни, третирани с такива вещества, попаднат в природата, рискът да бъдат отровени лешояди е голям. В района, където гнезди египетския лешояд, установихме, че забранение у нас диклофенак е употребяван при лечение на животни без лекарски надзор. Метамизолът е широко употребявано разрешено вещество за лечение на животни под формата на аналгин. В тази среда е изключително трудно египетския лешояд да оцелее без целенасочени действия за опазването му. Нашите усилия са насочени към изкуствено подхранване, което за сега спасява последната останала двойка египетски лешояди в ломовете. Нужна е обаче по-мащабна промяна в земеделската практика, за да запазим тези птици и да възвърнем живота в долината на ломовете. Промяната трябва да е насочена към защита и увеличаване на пасищата в района и увеличаване на пашуващите домашни животни. Освен това е нужно да се променят земеделските практики, като се насърчи по-природосъобразно земеделие с по-ниска употреба на препарати за растителна защита, разнообразяване на културите и ликвидиране на лошите практики. Важно е да се подобрят познанията за рисковото отлечение на домашните животни с потенциално опасни лекарства, да се повиши контролът и да се пресекат лошите практики. Същевременно е необходимо и намаляване на конфликта човек-хищник, който е в основата на незаконното използване на отровни примамки в природата, за да има надежда за египетския лешояд.